Уважаеми жители, колеги, приятели и гости на село Николаево, на 24 май, ден на светите братя Кирил и Методи, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, ние честваме празникът на нашето село. Приветствам ви с добре дошли на най-българският, най-светлият празник, на който отбелязваме почетта си към духовното дело на светите братя Кирил и Методи. За мен, като кметски наместник на село Николаево, с удоволствие да ви поздравя от името на кмета на община Сливен, господин Стефан Радев, с поздравителен адрес, изпратен до всички нас. Поздравителен адрес до кметския наместник и жителите на село Николаево. Уважаема госпожо Кънева, скъпи жители и гости на Николаево, приемете моите най-искрени сърдечни благопожелания по случай празникът на селото, който по традиция чествате на 24 май. Този тържествен за всички българи ден, посветен на светите братя Кирил и Методи, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, ви пожелавам да бъдете винаги обединени. Следвайте една обща цел и работете за благото на село Николаево и неговите жители. Съхранете традицията, историята и културата, които изграждат обликът на нашата община, привнасят духовният смисъл на празничните моменти, които споделяме заедно. На всички вас пожелавам здраве, щастие, късмет, успех и много емоционални мигови с празничната програма. Честит празник! С уважение, Стефан Радев, кмет на община Слива. Празникът е вълнуващ за всеки. Той е повод за радост, повод да сме заедно. Не се съмнявам, че всеки носи в сърцето си родното място и обичта към родния край. Ежедневно в работата си съм в услугата на всеки един и контактувам с вас и се убеждавам, че всеки се опитва да помага и допринася за развитието, чистотата, благополучието на селото. Тук живеят прекрасни и трудолюбиви хора, както изключителни самодейци, популяризиращи навсякъде автентичният ни български фолклор. Благодаря ви за подкрепата. Обещавам, че с воля и упоритост ще продължа да допринасям селото ни да е красиво, устроено с добро място за живот, работа и почивка. Нека в този ден си пожелаем да сме здрави и задружни. Желая увереност на всеки един и занапред да сме единни в осъществяването и предстоящите благородни каузи на село. Да реализираме добри идеи взаимно, защото селото ни заслужава това. То е наша отговорност, наша съдба, наша гордост. Тази вечер ще е празнична, емоционална. От преживяното ще остане частица, смисъл и вълнение във всеки от нас задълго. От мое име и от името на всички вас едно голямо благодаря за благородството на хората, които дариха средства, за да бъде днес празникът ни съпроводен с народни песни и хора. И празнична заря, с която ще завършим вечерта. Честит празник, николаевци! Честит празник и на нашите гости тази вечер! Известната на всички народна певица, голямата Жечка Сланинкова и оркестър Странчо. Те са тук благодарение
на местни спонсори специално да поднесат към вас своят празничен поздрав. Да благодарим на кметицата на село Николаево, госпожа Данка Кънева. Благодарим ти, Данче. И да първо добър вечер на всички от мен, на всички жители и гости на село Николаево и честит празник на всички, които сте тук. Да благодарим на госпожа Кънева за поканата тази вечер, нали, наистина аз и моите колеги да сме тук и да ви изпеем най-хубавите песни, най-хубавите хора. И наистина аз за първи път съм в това село. За първи път съм в село Николаево, в това хубаво, красиво село. Много е хубаво. И още по-хубаво да става, Данче. Тази година пак избори. Няма да се бъркаме. Тук ще говорим само за празника тази вечер. Пожелавам на всички гости една хубава, празнична, весела вечер. И да започнем с едно празнично хоро. Всички се хванете с една китка странджански песни. Мои! И тъй като виждам много гости от Малък манастир, от Ямбол, Гошето, от Сливен, да бъдат тия поздравени. Като ядете всички на едно право хоро. Тебе! Руфало, те риска!
останка, земя маму няма да я, тара няма да я, тара маму папа да ми, папа, а найчие, има маму заличните. Thank you.
Значи рядка сина! Повези ми, така се вика да! Дали ще ми кажа да бъде? Златото време е Георгиово лице, ваше време Георгиово лице. Thank you.
Благодарим ви за вниманието и сега продължаваме с Бялата роба ли? И сега предоставяме микрофона на моята очарователна колежка Светелина Стойчева. Честит празник, уважаеми жители и гости на това прекрасно село Николаево. Бъдете живи и здрави, бъдете благословени вие и вашите семейства. И нека това прекрасно село се превръща в все по-желана дестинация за повече млади хора. А сега очакваме ви всички на барака. Празнувайте! Празник е днес! Николаево празнува!
Thank you.
Специално за Нинко, ще така да играе на хорото.
Горко мале легалего през тебе села десету. Дали сте ховам такива, каквето се не ценува. Де стоял Господа служа, майка и молна летала. Тя на тръпку ги думаше, я не съм болна в колес. За наша стръга тумана, да идеш, да я забереш, вкъщи да я поведеш. И сега за почитателите на Странджилската песен продължаваме с прочувствие Странджа планина. Специално за всички на хорото, за нашите най-прекрасни и най-малки танцялки, нека да са живи и здрави, все така да носят българското в сърцата си. Прочу се страшна планина, че има горде дружини, дете себета събрани, то горим стана войвода. Лоша се човек намерил, да дружината предаде. Помина да ги избега, помина да ги пръснага. А, така, Динко, гледам с трубът, гледам само напред на хорото да си. А, така, водач. Точно до стъжицата. Но тето да го лежеше, раде младия войвода, а на дървото стоеше, еко имам то славиче. Се биле любови, да идеш кола, да кажеш на моите верни другари. Oh,
залюбила е Василька Марію Галецьма, любовника Івана Варналія, та Марії стали сумелія. Івана стали, думаше, Маріка йде сталюне, да буде, пайте сталюне, да буде, Маріку Василькіне на госте. Затрагнали Маріву Василькіне у тиші, Василька плакаєше, Маріва в найдумата удая. Василька Марі борже востина і зляка, та влякна правда, градінка Марі та скіна дуба біжура. Yeah.
Кметицата Борова специално за нашите приятели от Малата манастир. До нас, които харесвате, цените народната музика и нашите творчества. Благодаря ви, да сте живи и здрави, че имаме такива приятели. Заповядайте всички на едно празнично право хоро. В изпълнение на Славия Настранджа, Жечка Санинкова. Благодарим. Тодор Дигене отвори Ремадор. И тъй като всички заеме правото хоро, продължаваме с едно право хоро. Айде си казарката на знамето.
Yeah.
Тук сме, Динко. Така е, така е. Така е, така е. Е, перфектно.
Благодаря на всички спонсори, които се осъществи този концерт тази вечер, така съм. И аз се радвам, че има толкова много хора тази вечер, видяхме в село Николаево. Да сте живи и здрави, честит празник отново. И да, времето беше с нас. Валя, валя, спря и когато трябва. Той дъжда тази вечер беше на добро. Ще ни върви погода. Още веднъж. Изключително удоволствие беше за нас за първи път да бъдем гости в село Николаево. Надявам се да не е за последен. Това беше всичко от нас, приятели. Още веднъж бъдете живи и здрави от нас. Довиждане и до нови срещи. И още сърдечни благодарности към организаторите на този хубав празник и за всички спонсори, благодарение на които преживяхме един незабравим празник тук в село Николаево. И за поканата на госпожа Данка Кънева да сме тук тази вечер, пък може и Речекова да сме, нали? Нали, да. Да, той е наблизко тук.
Живи и здрави да сте!